or northwest, you will not be scared, and you will be like, okay, I know what I have to do, and I know where do I have to go. Доста често GPS-а ни казва, нали, отидете северо-запад, поемете да северо-запад, или както тук е показано. И следващия път, като чуете нещо подобно, няма да сте така стресирани, а вече след едно такова обучение ще знаете какво да правите. I study in core computer special technologies for 18 years. Whenever I hear on the GPS, move northeast or move northwest, I will make a mistake. That's for sure. И въпреки това, дори Лукас вече 18 години работи в тази сфера, дори той като го чуе не е много сигурен точно какво да направи, но все пак. Казано е подробно как се свързват, за да няма никакви... След това се преминава към програмиране. Това е следващия кит. С програмиране с помощта на картинки. Предполагам, голяма част от това са работили с Scratch. Разликата с Scratch на този вид среда е, че няма надписи на самите бутончета, т.е. подходящо е за по-малките деца. За да се избегне ситуацията, в която попаднаха тези майстори, в края на всеки час всички деца разглобяват своите комплекти и ги слагат в посочените за целта места. Има сортери във всеки комплект. Това е важно, защото първо винаги се поддържат в ред комплектите и следващия час може да започне без суетене. Също така е важно и за тях да се учат наред и на правила. И от гледна точка на моторика и бързина на мислене, също така виждаме доста голям прогрес при децата, които го правят редовно. Просто стават все по-добри и по-добри при търсене и сортиране на различни материали. Това е логиката на всички тези комплекти. Започва се с Лилипут за малките деца. Следващото е млад инженер, което ви показах. Млади инженери. Това е една съвсем скромна кутийка, която съдържа не много части, но с помощта на образователните материали, които са подготвени, наистина могат да се правят изключително голям набор от модели и децата наистина се забавляват, защото особено момчетата всички обичат да сглобяват лего. Това всичко е съвместимо с лего части. Следващият комплект е... Може само да ви попитам. Комплектите от Лилипут и млади инженер, предполагам, са съвместими, взаимно се допълват? Да. Не се допълват взаимно, тъй като ще се смесят частите. Да. Не искаме да смесваме части, държиме на това да са сортирани по комплекти. Да са сортирани по комплекти, също така децата да се учат да ги сортират след разглобяването, също така да не се смесват различните комплекти между различни маси. Тоест, държим на това. Това е нещо много важно като въпрос, защото си мислех, че от едните може да се прилагат части, в другите един вид да се надгражда. Принципно може, но не е добре. Да се развали комплекта и след това някой може да се сгубят първоначално. На мен ми предстои да оборудвам кабинет, в който ще работят деца от 6 до 10 години. Тези деца не са имали STEM лаборатории в детските градини. Те ще започнат да се занимават с конструкторите при мен. Задължително трябва да започне от бебешкия комплект 4-6 или те ще се справят директно. 6 годишни се справят с млад инженер. Се справят много добре. За да знам какво да ти поръчвам. Дори момиченца, скоро имахме едно 5 годишни. Ние тук всичките сме момиченца. Защото при малките части, лего части, се изисква сила на ръцете на пръстите, за да се сглобят. Без тази необходима сила на тях им е трудно. Не, че не може някое момченце да помогне, няма проблема в това, но от гледна точка на
Специално в моя случай, с това момиченце, което беше 6 годишно. В началото на уроците беше доста така, не можеше да излоби, но в рамките на 3-4 урока доби необходимата сила в ръцете, за да може да излобява. От 6 до 8 години препоръчваме това. Следващия комплект. Млад инженер е за 6 до 8 години, така? Да, бих казал, че може. А този лилипут, той е за по-малки, така ли се разпределя? Това е само за детска градина. За детска Да, градина. това е с големите части. Тип дупло. Лего дупло. Да. Те не са съвместими, да. Те са с различен вече стил. Съвместими са млад инженер, креативен инженер при нас и въведение в автоматизацията, урока, който ви показах преди малко. Чао. Браво! Всъщност ето така става и тук, като си го върнем. Дай сега да затиснем. Добре. Така, това някъде трябва да го включим. Петко, ти си международен. Ето имате и международен съдия. Петко Тодоров. Ние не знаем дали така трябва да е. Ние просто си го наредихме. Решихме, че е светофар. Те са ни откраднали или някоя черна? Те ни взеха всички части. А този не. Ето за това не може, че сме много добри. Дай в нещо да ги включим. Ако не в Wi-Fi ще го включим. В интернета, да. Определено трябва да е без звук този. Да. Да. Но се пробваме, се пробваме. Пробвахме и соковата смишка, пробвахме на единична смишка, и 5 деца смишка, не, то пробвахме и клас бъди е най-добре. Клас бъди сега, ние жулици. Те, защото нашите идват без телефон на училище. Даже на кой си ден, нали родителите им ги дават. Да решават тестове, те казват, че играят. Той така ми каза. Ама то само ми ние си правим. Те май се разместват. А такова едно е такова? Ето току-що едно такова. Не, за да му направя рема. Чакай. По-малко, по-малко. И по-малко. Беше така да изтича.